отнема повече от 7 милиона живота годишно. Всеки пети човек умира от това. Той е убиец номер 1 в света. Но нещата могат да се променят. Сърдечно-съдово здраве – водещият здравословен проблем на нашето време. Да поддържаме здравето на сърцето си не е толкова сложно. От десетилетия медиците ни съветват да се храним с продукти с ниска масленост и високо съдържание на фибри. Да откажем цигарите и да се движим всеки ден. За съжаление, повечето от нас се затрудняват да спазват тези препоръки. Сега разполагаме с нов инструмент за подкрепа на общото сърдечно-съдово здраве. Представяме ви новия продукт Forever Cardio Здраве с коензим Q10 от Forever Living Products. Forever Cardio Здраве предоставя 3 важни хранителни съставки за подкрепа на сърдечно-съдовите функции. Съдържа коензим Q10, който допринася за ефективната работа на клетките, включително и тези на сърцето и кръвоносните съдове. Смята се, че нивата на този ензим се понижават с напредване на възрастта, а ние точно тогава имаме най-голяма нужда от него. Допринася и за поддържане на по-ниски здравословни нива на хомоцистеина – аминокиселина в кръвта, която подкрепя функциите на сърцето и кръвоносните съдове. В заключение, съдържа полезни за сърцето антиоксиданти, минерали и билкови екстракти, които са доказали своите полезни свойства за общото сърдечно-съдово здраве. Просто разтворете пакетче Forever Cardio Здраве в 120 мл от любимата си напитка от алоe. Това е най-малкото, което може да направите за мускула, свиващ се близо 100 000 пъти на ден. Покажете на сърцето си, че не можете да живеете без него. Дарете го с подкрепата, която заслужава с новия продукт Forever Cardio Здраве от Forever Living Products.